Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в Streamer Life Simulator. Играта, в която сме ютубър, тиренце, стример и трябва да се издържаме от това. Ако искате още на тази игра, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 20 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, защото има цели 40% или там 48%, забравих колко бяха докато направя снимката, майко смятайте, преди малко я направих. Та затова може да се абонирате, като си включите и камбанката и по този начин ще ви излиза известие на телефона, когато качвам видеа. Също така може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG и не забравяйте, че тази вечер съм нажила Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието и ще играем GTA 5 Roleplay. Петък е, няма за къде да бързате да си лягате, така че може стримът да продължи и повече. Къде ми е компютърът? Аз съм си спалнята. Окей. Гладен съм. Нека включим тази стара барака. Ходи ми се до туалетната. Аз колко пари имам? Нямам идея. Отивам просто. Плащам 10 долара и пикаем. Идеално. Влизаме в интернет и си поръчваме нещо за хапване. След което, разбира се, пускаме стрим, за да изкараме малко кинти и ако е възможно, днес да си закупим някоя друга игра. Най-ефтиното ще вземем. Две такива. Мале коремът ми как каркори. Поръчах го. О! Доставката ми дойде. Искам само да видя колко пари имам. Ще го оставя да зарежда, защото интернетът ми е бавен. Тези неща ще ги взям още на входа. Така, опаля. Да затворим вратата. В портмонето си имам 50 долара. В акаунта 15, а в картата 2. Мога да изтегля и заем, обаче не искам. Добре, нека пуснем един стрим, просто да изкараме някакви кинти. И ще се опитам да си купя нова игра. Пък ако играя и извън клиповете, може да събера повече пари, така че ще се постарая другият път да имаме доста кинти. И евентуално тогава да си подобря компютъра. Логваме се. Трябва да си включа реклама. Имаме 20 долара от тука. След 2 дни ще ми ги изплатят. Идеално. 7984. 7984. Опаля. Слагаме това. Битрейт 1000 ще опитам. Играем игра. Друго, какво трябваше да включа? Ето това. За да си гледам донейтите. Ами, да започваме. Следващата най-ефтина игра струва 85 долара. Така че би трябвало 85 долара да мога да ги изкарам сега. Ако ме гледат повече хора и имам донейти. Ами, ще изчакам да ми намери игра. И след това директно пускам стрима. Мале напрегнато ми е. Дали тази е... Добре. Започвам стрима. Започва да лагва, предполагам. Я да гледаме чата. На някой му дропва. Добре. Влизаме като кънтертерористи. И сме с пистолет, защото ние нямаме пари за нещо по-хубаво. А останалите имат. Охо, един от терористите уби наш. Лагва ми ужасно. Презареждам. Добре, убих го. Изписа ми, че го убих с друго оръжие. Окей. Имаме донейшн. Чакайте, аз наистина аутабнах. Секунда. Опа, благодаря ти. Така, 3 долара имаме изкарани. И аз умрях. Тези майщи ни изгърбят този път. Ми нормално, аз играя с 12 FPS. Този ми каза най-лошият стример в историята. Fight. Защо? Мога да си купя нещо този път. Така, имам 2000. Нещо ми излезе. Ето така. Купувам. Добре, скалашник съм вече. Ама този 12 FPS... Направо ще ме заболи сърцето. Тунела ли са? Тунела няма никой. Абе, къде са всички? Оле, майко, отишли са на лонг. Имаме донейшън. Секунда. Трябва да го... 26 долара!
Този е бог! Благодаря ти много! Аз ви казах, че ти изкарам пари за нова игра. Не съм видял нито един терорист. А, очите ме заболяха да гледам. Не! О-хо-хо-хо! Пръснах го! Бат, аз ще ги износя, на 20 кръв съм. О! Трябва да убия и този. Убих го! 3 кила имам. Аз съм бог. Fight. Тази игра я губим. Тази игра я губим. Отборът ми е много, много слаб. Това е последен рунд, ако загубим. Имаме донейшън. Оп, оп. Стига си стреляло бе оръжие. Това трябва да си го правят. Един от нашите падна. Ранкът ми се е вдигнал и са станали много силни. А аз играя с супер малко FPS. Този го откъртих. И този го откъртих. Дабл кил, на 22 кръв съм. Не знам кога са ме оцелили. Ще се опитам да ги ръчна в гръб. Това не беше добра идея. Загубихме играта. GG, нашите са супер слаби. Така, как върви в чата? Отново ми каза, че съм най-лошият стример в историята. А колко дроп имаме? Е, 47%. Така... Тези карти реално са за комуникация с чата. И трябва да взема да ги чета. Добре, загубихме. Свалиха ми надолу. Така, хора, ами благодаря ви, че гледахте. Енергията ми остана, така че спираме стрима. И благодаря на всички, които бяха. Изключваме играта, да видим сега колко кинти сме изкарали. Имаме субскрипшени. Опаля, опаля, добре. Супер. Имаме 42 долара, вземаме си ги. Ето така. От лайфа сме изкарали 8 долара, като съм забравил да пусна реклама. Имаме вече 69 последователа. Случайност? Не е мисла. На мене ми е нужна. О, хакнаха ме. Ела ми тука бе, хакер ще да щупа. YNDR. Айде! Няма да ми пипаш компютъра, Лукас. Гадняр мръсен. Определено тези пари няма да ми стигнат за абсолютно нищо. Затова имам идея как да изкарам още. Като играем малко хазарт. Мога да играя само с тези 2 долара, които имам в картата. Окей, залагам ги тях. Имаме 20 бройки. Аз оставам. Yes! Добре. Изкарах още 2,2. Залагам още 2 пъти. Ще ударя. 19 оставам. Yes! Бих го, добре. Изкарах още пари. Бе, много съм добър просто. Така... Дали да рискувам? Айде този път ще вдигна залога с всичките си пари, които имам в картата. 16. Ще ударя. Ей, затова не играйте хазарт. 3 поредни победи и накрая, когато ще си заложа всичко, ще загубя. Добре, нека изтеглим ни 6 долара. За да изкарам още пари. Също ние трябва да го прехвърлим към картата, това беше. Чакайте малко, ние с картата играем. Ето така. А в акаунта мога да прехвърля повече и дим 83. Като в момента, ако не се лъжа, мога да си купя нова игра. Я да вляза в Steam, 85 долара. И за много малко не ми е стигнало. Оп, готово вече имаме. Останахме с супер малко пари обаче. Купуваме я играта. А трябва да е на картата баланса. Ооо. Ясно. Преди това обаче да минем през Блек Джека. За да си върна унези 6 долара. Които рано не бяха 6, защото загубихме 2,2 долара. Но нека направим една игра с 6,9. Моля ти се. Карти, обичайте ме, браво. Оставам. Нямам думи. Този има 21. Ми ще преповторя.
6 съм убил. 18 на 18 равно. Добре, върнахме малко пари. Дайте поне тия за играта да си върнем. Нямам никаква мотивация за залози вече и не ми дава да залагам. Изгубих си парите и за играта. Откача. Вземе тази работа. Знаем вече как се работи и трябва да бъдем супер внимателни, за да изкараме 120 долара. Мале, защо толкова дълъг код ми даде? Сега ще объркам нещо, нали? Така, имаме GR 3 G. Седмицата много прилича на единица. Я да видим пак. Мисля, че това е. О, добре! Едно от пет го направихме. Така, тук имаме 6. После... още една шестица. 6. U. K. 3. Това е. Браво! 2 от 5. Мисля, че вече изкарахме някъде към 40 долара. Трябва да бъда внимателен, за да си получат всички пари. И W. 6. 5. 4. Би трябвало това да е. Браво, бе! Бомба съм тоя път. Не! Дали това нещо ще ми прекъсне работата? Оф, гаден хакер, мръсен. XPE. XPE. XPEW. Пътувай! Гаден хакер, Лукас. Така. 6. Z. D. 3. О, не. Не виждам нищо друго. D. 3. Това е. Браво! Добре. 4 от 5. Към 100 долара сме вече. H. M. R. P. Това нещо е много лесно. Не виждам никакви цифри. Айде! 130 долара също са били. Браво, златни сме. 184 долара. Вече спокойно мога да си купя играта и да си легна докато тя се сваля. Плюс че ми останаха още пари. Гигабайта. Нямам памет на компа. Нямам памет на компа за игра. Мале, стана 8 сутринта, аз още не съм си лягал. Представяте ли си? Моля! 175 долара! Ау! Еми, добре, явно днес също ще играем само CS и от другият път вече. Преди това обаче трябва да си легна. След което да се събудя, да си поръчам нещо за хапване. И евентуално да изкараме още пари по някакъв друг начин, освен лайфа. Ей, мога да кача клип в YouTube. Опа, храната ми дойде. Нека си я взема. Ай, всъщност аз имам енергия. Но то пак трябва да ям. Здравето ми не... Нямам пари в портмонето. Забелязвам, че здравето ми е на 41. Това добре ли е? Дали няма да умра? Ох, чай само да кача някакъв клип.
Ох, те стрим ли съм го кръстил? О, тук съм изкарал 4 долара. CSGO с първа камера. Играем с вилари. Добре, нека го качим това нещо. През това време не знам дали могат да пипам и затова няма да правя нищо. Но... тук много имаше някъде банкомат. Мога просто да отиде да изтегля парите, докато пипа се качва. Но това, че пише, че сърцето ми е на 41, не ми харесва. Ох, имаме и комисионна. Да му се не види. Ми какво да направя, нямам избор. След като ми откраднаха банята и туалетната, това сърце нямам идея как се поддържа горкото. Дори туалетната не помага. Казва ми, че... пише ми, че се нуждае от баня. Там аз като нямам пари за баня. Публикуваме. Така. Я да видя колко беше най-евтината, ама мисля, че няма да имам скоро парите за нея. 400 долара е най-евтината. Няма да е скоро. Добре. Започваме стрим. За да изкараме малко пари. За това не ми иска код, за OBS не ми иска код. Това го настроим на 500. Влизаме в блендера и отиваме в CS-а по възможност да ги бием този път, защото предния направо ни размазаха. За тази игра ми стана много тъжно, че нямам място. Ей, изгасих грешното нещо. Кво изгасих? Интернета. Логнати сме 7984. Утре ще ми се плати тия 28 долара. То всъщност този код не ми трябва. Добре. Започваме ранкет. Трябва да си сменя заглавието на стрима. Ей, така ще го кръстя. Пускам стрима и започваме. Да се надяваме, че ще имаме и донейти, плюс че ще бием. Това е най-важното. Дали да не ходя с тия моите? Така, видях един. Гърбят се. Добре, наш уби друг. Добре, имаме донейт. Плюс, че едно убийство за нашите. Още едно убийство. На 100 кръв съм. Имаме предимство. Задавам човека сме повече. Много съм крив. Този от нашите ли е? Да. А! Energy level. Ето така. Трябва да презаредя. Имам още донейти. Не, не стреляй. Не стреляй, нямам патрони. О, донейт от 30. Игнорираме това. Ох, майко. Този го ръшнах, само че някой друг го уби. Уби го тоя. А, този беше в гръб. Да ти се не види. Victory. Браво, победихме. Fight. Така, четем всичко. Така. Добре се справяме, добре се справяме. Надявам се и вилърите да са доволни. Той казва, че компютъра ми е траш. Бате, трябва да ги кера ли, бе? Амуници! Две убийства. Добре. Жалко, че не мога да взема оръжието от земята. А! Наш! Май го стрелнах без дискъм. Те стоят горе-долу на едни и същи места. Има само двама живи, ако не се лъжа от кънтър-терористите. Трябва да бъда много внимателен. Може да се кача тук? А, добре. Не мога. Лак! Лак! Уби ме! Животно мръсно! Нямам думи. Браво, нашия го уби. Имаме донейт. Уууу, 5 долара. Още един донейт. Браво, прочетох го веднага. Victory. Ето така. Fight. Забавна музика. Спечелихме.
Направихме доста убийства в началото още. И останаха, мисля, че трима човека от другия отбор. Сега ще видим, ще ръшнем. На шок имаме още един донейт. Стига с тия музики, бе! Е, там има някой, там има някой! Уби го! Още един донейт. Тия хора направо се разпукаха да донейтват. Още едно убийство. Този го прифайрнах. Нищо, саме печелим го това. Печелим глайдера ще. Винаги с един едно и също място и не мога го целя. Давай. Victory. Браво. 11 точки. Четем абсолютно всичко. И... стрима е спрял. Нямам енергия. И ме хакнаха. Кога пък се изморих толкова много? Наистина ли толкова дълго продължиха тия игри? EOVA. Хайде. Така, гасим това. Имаме 48 долара. Браво. Добре се справяме. Гасим това. Тук. Добре сме на 49 долара, като на сутринта ще ми ги изплатят. Добри пари сме изкарали. Гледайте хора с колко вилара има. Ние тук се мъчим на 93 последователя. Имам време. Трябва да си подобрим много компютъра. Абе, аз не съм го пускал да копае. Да изкарваме пари от биткоин. Що не? Аз го забравих това. Трябва ми по-мощни. Ще изкарам още пари. Даже ако мога да взема няколко компютъра по-натам, ще бъде супер. Би трябвало да може. Ами има много време до този етап, защото виждате колко са скъпи частите. Той биткоин в момента струва 8000, а аз имам 0,03. Което ще рече, че имаме 24 долара в биткоин. Което не е много, така че ще го оставя просто да си копае. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Някой ако знае как ето това сърце, мога да го кача. Спешно да ми каже, защото ми пада и се опасявам, че ще умра и ще ми стане нещо. Което разбира се не ми харесва. Така че до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!